Какво става, хора? Добре дошли отново в моят YouTube канал за втора част на Minecraft Achievement World. Като днес ще ви покажа един много лесен начин, в който да вземете ето тези диамантени тулове, без да си рискувате живота в някакви пещери, някакви глупости и така нататък. Да ви взривяват крипъри и още много. Така че абонирайте се, лайквайте и да започваме с клипа! Така, хора, първо искам да ви покажа апгрейда по сърцето ни. Първо, палатката ни е официално готова. Ето я, тя е голяма. От тук се влиза. След това имаме ето тук чест с още тулове, защото се фармят. Имаме си всякакви неща, портали, тук не е леглото, печката, наковалня вече имаме и така нататък. Тук имаме кроп фарм, където си правим и си копаем растеницата, където да публикват. След това тук правим пътечката малко лагерно огънче, ето да се чилваме, когато ни е напечено. И така, тук е нашата първа кирка, монументът на първата ни кирка. Ето, можете да я видите, първата ни кирка. И ето тук е нашият недър портал, като спаунът ни е доста хубав, защото можем да фарим недър перли, защото това е синята гора в недъра. За жалост няма никакви бащани или фортреси около спауна ни, така че не е нещо, кой знае какво, обаче си има ендър перлите. Така, нека сега да ви обясня за други геймпланове. Както виждате, сега ще ви обясня. Ето тук, ето там и ето там ще има къщички, като пътеката ще продължава надолу. Там къщата, която ще бъде постоянно, ще бъде къща с всяко едно цвете в Minecraft. Там ще бъде къща за снифъра. За снифър, яйца и ферма за неговите неща, които пуска. А тук ще бъде просто нормална къща, като по-голяма база от тази, нали? След това ще бъдат в старомоден стил. Така, след това ето тук ще се простира един дракон, който главата му ще пада чак и там до първата ни кирка. И главата му вътре ще бъде автоматичен честрум с копър големи и хопари, а пък ето тук на дракона той ще бъде прободен и ще построим един гигантски меч, който го пробожда. И така, тогава сигурно вече ще е края на света, ще сме изпълнили почти всички ачивменти. А като стана дума за ачивменти, нека ви покажа ачивментите, които съм изпълнил оф камера. Натискаме и да започваме. От приключения съм изпълнил прицелете се, за сладки съдища, старата Бетси, да погледна само нагоре, че не съм сигурен, каква сделка, доброволно изгнание и това е. От Недъра още не съм изпълнил нито един ачивмент, защото не съм експлорвал, а за селско стопански от тези ачивменти просто съм себе по себе да посееш уи. А на нормалните Minecraft съм изпълнил да взема кофа слава, да направя, да се здобия с обсидиан, да построя портал към Недъра и да се защитя с щит. Като това са основни неща. Както виждате, няма как да ви избавя, защото имам диамантени неща, обаче не съм си изпълнил ачивмента за диаманти. Както можете да прочетете, намерете диаманти. Така че нека да отида и да ви покажа как. Като за тази цел да изпълните това нещо, да получите тези диамантени тулове съвсем без да ходите и да се рискувате живота в мините, е поради причината и нещата, които ви трябват. Сега, нещата, които ви трябват са 2 флинт, 4 дърво, нали, вижте, 2 флинт, 8 планка дърво и 2 айрон. И търпението да се занимавате с едни човечета, които ще ви покажа след малко. Само да стигна до място, където си взех нещата.
И така, как може да видите също така, като натисна J и вижте колко много съм експлорнал от мапа ни. Така че мисля, че това е хубаво, защото знам някои места, както и това клипче ще изпълним някои ачивменти, кой знае, кой знае. И ще проверим устойчивостта ни, както виждате са ми 29 левел, въобще 30. Защото тези неща, които ви дават и диаманти, ви дават и страшно много XP. Страшно много XP. И като цяло, буквално за пръчки взимате диаманти. Така излиза. И така че сега ще ви покажа, има 900 метра до това място. И нека да започнем. По принцип в честа си нямам още 2 кирки, защото просто не ми стигнаха ресурсите да ги направя и тях. И също така и времето, защото аз оф камера играх доста. Тук има и пилиджър аутпост, където не знам защо са много агресивни пилиджърите, така че няма да ги закачвам. Буквално ме гониха до почти къщи, бях виждал с моята планина, когато те продължаваха да ме гонят. Чак не знам как. Така. Тъчевете, които мисля да изпълня днес като цяло ще бъдат от селскостопанското и приключенското, като ще изпълним по-тихотрибата и това ще е по-тихотрибата ще изпълним и ачивмента за на шиш, да оцелим 5 създания в една атака, използвайки копия. Това ще бъдат двата ачивмента за днес, които ще изпълним, така че нека да тръгваме, но първо да ви покажем хака. Minecraft The Best Hack, който ще промени цялата ви игра и няма да бъде нужно да умирате в вашите синглплеер светове или с ваши приятели светове. Запътил съм се на това. Както виждате, те са и енчантати с Stage Plus 3, ефективно с едно и късмет едно. Са добри енчанти за тези инструменти, така че да. Както ако не знаете, с тази брадва може да ланшотнете крава. Това не е най-десното нещо, защото те по принцип всеки един моб от, нали, не хоста мобовете, са ви на по едно ударче. Докато кравата ви е на два. Ако искате, пробвайте с меч, да видите, че ви е на два и после като ви покажа хака си вземете същата брадва и ударете това по кравата. Както аз сега ще лайшотна този кон. Тайде, тулшотна. 3 шотна. Да. Е така става. Нека да се наспим. Само, че ще повържа малко още, защото не мога да спа. Да проверя пак. Още не мога. Виждам зомбита на мапа. Значи вече трябва да бъда. И 3, 2, 1, нов ден, ново начало. Също имам и ето този рог, който го взех от Pillager Outpost, че и така звучи. Доста е странен, аз често да ви кажа, не знаеш, че съществуват точно такива звуци. Знаеш, че ги има тези рогове, но звуците не знаеш, че ги издават толкова силно. И да. Още колко метра? 300 метра? 300 блока, значи хора. Ще стигнахме и сега след тази горичка. Сигурно някои от вас вече са видяли на мапа какво се подава. Така че да. Пак казвам, ще извинявате за лага, обаче като влезна и почва, след това се оправя. Така че до началото на епизода няма да бъде най-нормалното, да. Minecraft ми върви някъде около 100 FPS или там повече или по-малко, вече не знам. Така че за мен се е добре. Да. Нека да вървим. Почти стигнахме, гайс. Още малко. Още малко. Почти сме там. За тази планина. Вече сигурно сте прочели какво е. Виждате хейбелове. Предполагам знаете какво е. Ще взема да си изкопая малко хейбелчета. Това е
цел. И сега ще ви кажа как с парички от целото може да се вземете лесно диамантчета. Лесни, вкусни, топли, еншантнати диамантчета. Само така малко да забера клюпачка, че да не взема да прегледаме някъде в пътя. Това качваме се тук по моето спъче. Както виждате, малко къщи съм ги унищожил. В бъдещи епизоди ще оправим това, така че да. 3, 2, 1. Тук съм трапнал 2 вилиджера. Ако можете да видите, тук има пръчка, тук има кирка. С Magic Table, като го поставите до вилиджер, той взема професия. Трябва да ви се отключи ето това за 32 пръчки, дава едно емералче. Както виждате, в момента не мога да заключа да има хиксче, но ако има 32 пръчки, ми дава ето емералче, като тук в честа съм оставил някакви работи, тук 6 пръчки имам. Като ви се заключи, взимате нов вилиджер с Magic Table, а с 2 айрон и 4 дърво крафтвате ето това Smithing Table, в който може да си правите армора по-красив. Обаче ние за сега нямаме хубав армор, така че не е нужно. Обаче, ей този приятел тук, като скролнете надолу и за емералда ви дава диамантови пулове, което си е доста на оферта, защото няма как да умрете, просто слизате и да си го крафтвате. Ето. Елементарно е просто. Както виждате, съм изкупил всички брадви лопати, обаче кирките не съм, защото са прекалено скъпи в момента. А пък той се е локнал в шефчета, така иначе. Да, това е хака и също да ви покажа най-златия... Опа, не клъчнах. Най-златия ми вилиджър в света. Ако можете да забележите, тук всички почти са влечени. Ей, то казва се Уолтън. И Уолтън, момчето ми, стигна до предпоследният си левел, без да се заключва офертата, което е доста рядко и го трапля за това, фотка исках да го кажа, обаче преди какви мизери ми правеше. Затова ви казах, че трябва да имате търпение, защото преди нямам си на идея как беше, ей там, преди останалите вече, нямам си на идея как пич се беше качил чак ей там горе. Странен вилиджър. Да, това е като цяло. За хака, можете да го правите. Лично за мен това е доста добър хак. Да. Нека ви покажа всъщност как се... О, не хора. Крипър гръмна. Без да ви кажа, въобще да ви се занимава да ги съберам тия буклуци. Така че просто нека седят тук и така. Ще ви покажа, значи, как се крафтва Magic Table. За жалост в момента Iron няма в мен. Затова просто ще ви демонстрирам. Взимате Crafting Table, поставяте го и ето тук ви излизат това, като се натиснете тук. Ви излизат 4 дълги дъски и 2 флинт, правят един Magic Table или на български маса за лъкове. Като това е доста на оферта по принцип, защото за мижави пръчки взимате диамантови неща и е по-лесно, по-забавно сякаш. Вместо да си рискувате живота в някакви мини и да после да съжалявате, че сте умряли с диаманти във вас, просто може да направите този бърз и лесен хак. И нищо няма да ви коства, само малко време, ама той в пещерите е така. Мисля, че е доста добър хак. Така, сега, нека преминаваме към ачивментите. Като отворим ачивментите, които си набелязахме, са за въдица и за копие. Така, ще направим първо ачивмента с копието. Така, изкопаваме това дърво. Да, той цветът се го хвърляме. И си взема крафтинг тейбъла. Така, правим си пръчки и си правим копие. Тук вземаме си крафтинг тейбъла. И така, да се запътваме към ето тези приятелски настроени овчички. Се надявам да се подредили като хората, да майки оцеля. А то ще ми го зачете ли? Така, засилка.
Така, казва 4 минути, като дойдем на приключения. 5 създания в една атака, ясно. О, това ще бъде трудничко. Това също ще се прави. Иска 5 създания в една атака, трябва да се набележа перфектното място или да изчакам всъщност да стане вечер. Знаете ли, че бих изчакал да стане някакъв си вечер, за да може да се на 5 наведнъж. Така, засилка още сме на една атака. Така, на една атака сме. На една атака сме при прасетата. При прасетата. При прасетата. Не, хора, почти успяхме. Така, ще опитаме отново. Зомбито. Кон. Защо не мога да ги оценя? Така, свинете. Айде, на шиш! Изпълнихме ачивмента на шиш и успяхме да оцелеем. Let's go! Така, следващия ачивмент, който трябва, ни трябва стринг. Аз стринг лично нямам в мен, не съм имал в този сервер. Така че ще поизчакам да стане вечер, аз постепенно ще се приберам към вкъщи и ще изчакам да се спалне някой паяк. През това време мисля да направя по един начин с хубавата ми лопата да слезна додолу, да се закопая малко. Сложа един факел, за да огледам други ачивменти. Така, вече изпълнихме ачивмента на шиш. Това е за време за приключения, посетим всички айтеми, това е. Така, лек като перце за 4 кожа, мисля да го изпълним този ачивмент, той е лесен. Лек като перце. Така, лек като перце и кънтри пътека за ведима вкъщи. Тоест не трябва кожа, не, това всъщност с кънтри пътеката не можем да го изпълним. За жал, защото няма редстоун, няма откъде да намеря. Но лек като перце мога да го изпълня, защото има сняг в къща, има и много коне. Там, трябват ни 4 кожа хора. Така, имаме 2 кожа. И от този кон дано ни даде още 2. Още не го целя. Да, така. Сега, в крафтинг масата си крафтваме кожени бутуши и си ги подготвяме и сега се прибираме към къщи, хора. Така. И с кожените бутуши трябва да минем през онзи свяг, където потъваш в него, обаче като си с кожени бутуши няма как да потънеш. Просто е невъзможно. Затова е трудно на приключения. Това за сега ми харесва. Как вървим с ачивментите. Един ачивмент за това видео вече изпълнихме. Така, прибираме се. Малко време ще отнеме, но ни се спълня паяк хора, за да можем да вземем 3 стринг от него и да си направим въдица, като и да изпълним още един ачивмент. Като за секретните ачивменти, за които ви говорих в първия епизод, са ето тези. По принцип няма ачивмент за снифарек, защото той е секретен. Щом вземете яйцето на снифара, яйцето на снифара се ви дава допълнително още няколко ачивмента, които са да вземем това, което той дропва, като поседи малко излюпен, да приемем и също така жабешки лапи. Това е ачивмент, при който щом жаба изяде магма кюб от недъра, пуска жабешки лампи. Вие трябва да имате всеки един вид жабешка лампа, за да може да преминете ачивмента, който не е много лесно. Найде ли какво хора, просто ще спа. Аз водицата може да не го изпълня днес. Но пък мога, защото на спауна имаше такъв селце на отдавници.
където в честовете там потенциално има въдица. И ще съм много щастлив, ако наистина намеря такава, защото това ми на лодка. Като за диамантовото оръжие има същия хак, само че за брони. Броните се взимат с наковалня, селянин и флечър тейбъл. Наковалнята се крафтва с 40 айрон, т.е. 3 айрон блока и 4 нормално айрон. Като за целта правите го по същия начин, но вместо смифинг тейбъл взимате такова наковалната енвила. Надявам се този хак да ви помогна наистина, защото той е доста щупен. И да. Между другото, нека пак този клип да се опитаме да събере 5 лайка, защото на първият клип сме събрали до днес 5 лайка. Нека се опитаме да съберем и на този 5 лайка и така. Давайте. Между другото, може да напишете в коментарите две неща. Първо, как да ви наричам вас аудиторията. И второ, дали се чувам хубаво, защото на моите устройства, на които преглеждам видеа и всичко, аз се чувам идеално, но на някои приятели се чувах доста слабо. Така че пишете долу в коментарите и нека да го поправим, ако има грешка. Да. Сега се прибираме. Тук ми е портал с голдблок, обаче мен малко ме мързи да взема голдблок, защото плюс в фета нямам голдблокчета, а пък и да не замерзяваме, така че да. Ето я между нашата планина. Там някъде трябва да има такъв сняг по спомен. Така че хайде. Тук между един път, ако знаете как щях да умра, останах на сигурно половин сърце, защото паднах там на ония блок отгоре. Тогава бях много изплашен, но да, за сега в този сървър, в този свят нямам нито едно умиране. Надявам се да се остане така и да не умирам нито един път. Да. Защото ако умра е тъпо. Качваме се. И между другото, сигурно, както ви казах в в първият епизод, сигурно няма да завършим поредицата на 6-я или 7-ият епизод, защото с новият апдейт на Minecraft идват и още много нови ачивменти, хора. Така че ще се опитам да ги мина и тях, защото нали трябва да минем всичко. Но ако искате, бих останал само на една версия, като на 1.21.11. Така, слагаме бутушите и се молим да нацелим такъв сняг. И ще изпълним ачивмент. Там има някакви зомби, дето дори много тежко. Така, хора, опитвам се, защо няма такъв сняг? Хело, тук се спалва някъде. Той се е избил, като се качвам с вода и той... Айде, лек като перце, изпълнихме ачивмента. Let's go. Втори ачивмент, като сигурно ще направя още два, някои от които лесни или трудни и ще приключа с епизода. Като по принцип, лично аз бих си поставил цел на всеки епизод да правя по... На всеки епизод да правя по 5 ачивмента, най-много. Малко ме замръзна водата така сега, ама нищо, ще си вземем нова. Или иначе да. Така. Изпълних това ачивмента, вече сме вкъщи в базата
и ще разтоваря малко тия неща, където нямаме ряд. Тук си направя пак survival кита. И тия неща ще ги хвърля в мястото за бокуция. Тук. Не, това не са бокуци тия двете неща. Опа, хора. Тия двете неща са част от survival кита. Защо мечът ми е горе? О, какво пане? Така, сега. Контрол. Хвърляме. Ти, айпитите, чао, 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 чао. Така, правя си тук ще е част от survival kit. Кита е така. Всичко е точно. И сега, докато чакам да ви се случи двете парзони, ще играм за още лесни ачивменти. Ще трябва да са нещо без ресторан, така че мисля да дойда на селско-стопанското. Това по-тихо трибата, Пилко изпълнил него, по-тихо трибата. И то друго... То ми трябва още 3, не знам хора. Както плава козата си, това мога да го изпълня. Но ще ми трябва вода. Защото ние имаме кози тук. Просто трябва да... Къде? Бейки, къде сте? Бейки. Ето, тук има една бейка. Да сложим в лодката и ще изпълним ачивмента. Вижте, аз този ачивмент съм го чувал, но никога не съм го изпълнявал, хора. Козички. Коза. Моля те, ела. Ела, да. Хайде, козички. Хайде, козички. Така, ето. Както плава козата ти. Хайде. Изпълним този ачивмент, като сега, защото сте добри хора, ще пуснем тази мила коза на свобода, като без деска я удари, не ме мразим молята. Така, както плава козата ти, вече сме изпълнили 3 ачивмента. Време за още 2. Така. Ще изпълним това с ножицата. Нали, да, това с въдицата ще изпълним. И мисля да изпълним и това, не знам какво друго да изпълня като цяло. Хора, малко трудно. От приключенски ще взема. Ще рискувам, но е доста трудно, значи това се. Хора, май за този епизод, защото не сме достатъчно развити, ще се наложи. Всъщност, ако има още да почнем да го направим, отново и да правим 4, но аз тренинг нямам. Гарничко в момента, така че ще изпълним май само още един ачивмент, ще приключва тук епизода, защото първо ще стане прекалено дълъг, докато открия материалите, и второ ще ми е тъпо, ако не изпълня поне още един, защото ви обещах 5, ще изпълня 4 малко тъпо, защото нямам нужните материали, хора. Следващия епизод ви обещавам, ще съм се развил достатъчно, за да мога да изпълня 5 ачивмента. Като се развивам за времето, ще ги увеличаваме от 5 на 10, от 10 на 15 и така ще получаваме с 5 за всяко наше развитие. Като за следващия епизод пак ще направим 5, обаче този път ще бъде по-различно, защото наистина ще изпълним 5, а в момента можем да изпълним само един още. Нали, ако има въдица в честа, защото може дори това да няма. Да няма такива с трезъбци, защото ако има такива с трезъбци, сме тежко загазили, хора.
И даже не знам дали ще се справи. Обаче ние можем всичко, така че някъде тук. И там почти виждам го, показва се наяве. И да успеем. Ето го, тук е този бряг е. Дано не са ме излъгали очите в първият епизод, защото със сигурност да, ето драуърско такова. Не, излъгали са ме очите. Не, хора, можем да направим един ачивмент. Само трябва да убием този скелетън. Там трябва да убием и този скелет и тук, хора. Как? Хора, трябва да убием ето този скелет. Хора, колко скелети има? Трябва да убием поне един. Къде са тези блокове, гайс? Не са по-нагоре. Не, те дори изчезнаха. Те са били в пещера. Само 3 ли? Чакайте да видим. Нещо друго. По-тихо, 3 пъта, бе, не, бе, вижте, хора. Има чина, друг ачивмент, бе, вижте го. Как не се сетих? Вау, хора. С този ачивмент иконката му е на въдица, а въдица дори не ми трябва. Сега ще видите. Просто трябва да убия една риба в океана, без да е с въдица, с голи ръце. Ще изпълним ачивмента. 3, 2, 1. Моля? Нямаше ли такъв ачивмент преди? Ехо Майнкрафт? Хванете риба без въдица. Аз сега с какво е хвана? Ето това е. С кофа трябва да хвана. Аре, тактичен риболов. Готови сме. С един салмон, който ще пусна само вода. И садас. И тук ще приключи днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Така че абонирайте се, лайквайте и до следващия път!